Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще направя смяна на задните амортисьори на петата врата на Opel Astra G. Това са и амортисьорите за задният капак или петата врата. Показвам в момента какво се случва. Ето, един вече е изпуснал и като пусна, може би, ето. Това са оригинални OM амортисьори, като ще направя също един тест, за да видим какво е усилието, с което се сгъват. А сега първо ще го отворя амортисьора. Ето така. Да го видим всъщност какво представлява. Обикновен амортисьор. Това са новите амортисьори, които съм взел за смяната на Opel Astra G за багажника. Поред се OM, т.е. за оригинално вграждане. Приятел ми ги взе с отстъпка на цена от 20 лева бройката. Италианските струваха 15 лева, предпочетох да взема оригиналните. Сега ще ги отворя и приготвил съм кантара. Сложил съм тази дъска, да видим какво усилие е необходимо, за да може да се свие този амортисьор. Сложил съм си една кърпа на ръката. Натискаме. Ето го стария амортисьор. Искам да ви покажа да видите. Ето как. Тук, дали това си е масло. Старо масло. И тук в горната му част. Другия амортисьор е... и той е тръгнал ето го. И от него. Оригиналните амортисьори са на колата GM. За справка, те, които се водят оригинални, нямат надпис на GM. Пише Made in Germany, stabilius.com, номера, който вероятно е същия. Да, може би го виждате тук. В описанието на видеото ще дам номера, оригиналния. Захватите, нека да ги сравним. Захватите, мисля, че са едни и същи. Да, едни и същи са си. Ето ги от тук. Също всичко е еднакво. Ами, сега ще започнем с изваждането. За целта ще използвам ето тази малката отверка, като първо ще мушна ето тук да извадя ето това. Ето така се изважда. Ето. Вероятно е държал малко. И както ви показах, от задната страна излезе. Така. Сега ще сложа малко грес тук и на долната ябълка. Ето, ще използвам обикновена гресна приста. Такава има. Мисля, че за там ще е добър вариант. Първо ще почистя обаче местата, където се захващат ябълките. Ще ги почистя с едно парцалче, след което ще сложа греста. Ето след това парцалче. Така. Също ще го почистя. Ето тук съм сложил на отверката грес. Ще сложа мъничко. Така. А сега ето тук на горната ябълчица. Тук горното. Даже няма нужда, просто само се натиска и влиза. Сега от долната страна по същия начин
Готово. Сега, приятели, ще сменя и другия амортисьор от другата страна. Нека да видим тук как стават нещата. Вече имаме опит. Пак ползваме отверката. Тук така го изтърпвам. Така. И пускам. Пускам лекичко. Тук отново почиствам ябълката от старата грес. Сега ще извадим от тази страна амортисьора. Не знам дали виждате, ама задържам с глава капака. Ето го излезе. Сега ще почисти тази ябълка и ще й сложа грес. Пак от греста взимам мъничко на върха на отверката и намазвам тази долната ябълка към всички страни. След което ще намажа и тази на капака, която е. Сега ще сложа амортисьора, новия първо тази страна. Лек натиск влизам и това е цялата философия. Да направим един тест. Ето, преди това нещо не се случваше. Сега без проблем багажникът се дига. Мисля, че резултатът се заслужаваше, затова дайте един лайк на видеото. Сега остана да тестваме с какво натоварване са старите амортисьори, като са изпуснали какви килограми ще покажат на кантара. Нека да действаме. Приятели, сега ще направим тест на двата стари амортисьора. Ето ги и тях. Ето ги. Двата стари мръсни амортисьора. И да видим колко килограма натоварване ще покажат. Така. Вземам се една кърпа, с както да го хвана и да видим. 38, 35, 34, около 36 кг средно е необходим да бъде свит. Така. Почти наполовина спрямо другия. Сега да видим другия. Втория стар амортисьор. И това е същата работа. И така, скъпи приятели, надявам се видеото да ви е било полезно и да сте разбрали как става смяната на амортисьорите и по какво да познаете, че са заминали. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, не пропускайте да дадете един лайк. Ако имате въпроси, задайте ги отдолу в коментари на видеото и не пропускайте да се абонирате за каналът ми. До скоро и до нови срещи!